приятели! Почва нашето приключение. Здравейте от Мартин Орлов. Тръгваме към Red Bull Ring, Спилсбърг, да гледаме Формула 1. Там ще бъдем целия уикенд, да се състезаваме с Макс Верстапен и компания. Ключ за ключ съм му писал в Инстаграм. Чакам на месине. Стават ни около 11 часа. 6 часа сме там. Ръж Белград. Ето да, времето е ужасно, много гадно вали. Влизаме в Словения. Прецакахме се, понеже трябваше да минаваме през някакъв тунел, който спестяваш около половин час пътя и оставаха 70 км и 50 минути. Обаче тунелът е затворен навсякъде и сега минаваме през някакъв заобиколен път. Брат ми казва, че знае пряк път. Ето го предния път. Наближаваме, остават още 12 км и много тега завои, приятели. Звънят с вратите. Песента да се дигна. Ей, там виждаш края, дето има туалетните. Там кинефта ми мириш на една. Платил съм 250 евро, за да имаме място на този къмпинг и то е пренаселено. То е пренаселено. Всички места заети. Идваме в 5 страните и всичко е заето. Всичко е заето, гледайте изгрев слънце. Вече сме малко изморени. Това не е мястото. Малко така от върха ще спим под наклон леко, но това е най-хубавото, което намерихме. Имаме и ток. Почваме да сгодим палата. Ето, че сега слагаме и леглото и вече искаме да си лягаме. 2 hours later. Утро. Самия да ставам, спах 2 часа. Понеже нямам кафенце и питах тия момчета, тук от платките, така може да взема кафе. Те ми казаха, че на всеки 20 минути минава автобус, който те кара до магазина и после ги връща хората. Ето, че Марти стана. Сега се избира аутфит за снимките. Черни дънки. Мръсна живе, човек тук някакви хеликоптери, работи. Ето го автобуса, това е автобуса за магазина, който иска. Може да ходи с него. Мисля, че това е моя аутфит. Мартинката вече се оправи. Като човек с клаустрофобия е лека фаза. В тази баня малко така ми стигна въздуха на... Идеално ми стигна, но всичко е точно, свърши се нуждите. И сега ще хапнем нещо и отиваме да видим какво става на пистата, защото... Тръгнахме. Почистваме там, дадоха ни гривни. Днес първи ден решихме да направим едно разузнаване, да обиколим цялата писта и да видим интересните места. Харесахме си място за формулата. Много добро място, къса правичка, всичко се вижда от 10 метра. Свърши нашият първи тур на Red Bull Ring и балканско в нас се обажда. Как ги желаеш? Medium, well done? Не желая ги well done. Негрони си правихме, оранжево. В чест на Макс Верстапен. Станаме. Така. Пробай го. Cheers. Реакция.
някакъв разредител няма ли? Това е много лютено. Бабджада се на стрипческо. И така, приятели, завръщаме се с нови сили на пистата в Австрия. Red Bull Ring, приятели. Забележете само, забележете. Как сте? Чема се мия. От втората сутрин събудиха ни тия шибаняци там. Так му тръгнахме към пистата, има доста голяма пашка. Забелязвате, брата, носи чадъри, работи, шапки, спарко. Правим бивак. Аз нося столчета. Хвърляме водите, но няма как. Доста жегичка е. Забележете само. Какво се случва? Днес има доста повече хора. Днес ли има доста повече хора, понеже днес е квалификацията е спринта. Дано се намерим хубави места. Аз съм готов да се сбия. Нападат! Във всеки момент е тук с брата. Сега ще покажем и нашето място, където сме застанали. Оп, Макс Верстапен загрява. Яко на бургия се минава тук. Кушията почна. Това са на гнезда тук. Това на 40-ката във Велико Търново също се случва. Всичко е на кълъп. Всички са един върху друг, забележете. Пристигат. Доста болиди са. Приключи квалификацията, само забележите. Река от хора. И лека по лека се насочваме към нашия лагер. Не е толкова всяко, братли. Време е за нашата скромна вечерика. Картофки с гъбки. Картофки с гъбки и зелен боб. Много хубаво. Как се почва? Кебабчета, кефтета, има също. Мартинката иска да си ляга. Не може. Защото нашите приятели там и германци, пияни бокуци. Слушат, ето там има един индивид от тях. Слушат тази песен на реплей. Его Мартинката. Изгорял съм, слънчасал съм и на всичкото отгоре някакви зад ме спрат банкет. Просто нямам думи, приятеля. Мартинча, айде хубаво да вземем хубавите места. Преско ме остави с колата, за да мога като по-здравия брат да се блъскам за място. Той отиде до лагера да си остави колата и го чакам. Стигнах на място, без брата, но чакаме го да дойде. Ево Преско. Много гадно, човек. Аз съм. Тук сме по-добре от випа. Сянка, кафенце, безалкохолни, охрана имам даже. Сега ще гледаме въздушното шоу. Очакваме Red Bull самолетите да правят някакви чудеса във въздуха. Приятели, много тежки обрати се случват тук. Ландо Норис за малко беше първи, но Верстапен се върна по пицата.
We need to go, man. 16 hours. We don't care. Many people have to go, but it's closed. You have to wait until 20 p.m. Go back. Go back. Ще скарам, аз не мога чакам, брате. When you booked white camping, there is a line, yeah? Gates open at 20 o'clock. There is a police traffic system. We are not allowed to let you out. Police is coming. Окей, мен. Викнаха полиция. Ще ни идват на проверка. Ще ни арестуват. Защото това вика, има две опции, да викна полиция или даже втората не я чух, защото Мартин вика call the police. Само като чух имате две опции, преди ме падна и му викам полицията, брат, я си говоря с тях. Защото ме изнерви някакъв палаш, но какво да правя. Формата беше интересна. Формата беше яка. Наистина пътуването беше яко, формата беше яка. Но къмпинга за 200... И хората, и менталитета, и законите, и жените под всякаква критика. Да пишете в коментарите дали е забранено да се ходи в Австрия Гол, защото това момче го гледат всички супер странно. Ами е много топло, аз ще умра от жега така.